Проблем с двойната брадичка по-често се появява при мъжете, но по-често се подлагат на интервенция жените. Първият пробив в кариерата си Мерилин Монро прави след първата си пластична операция – тази на брадичката. В интервю на докторът ти Джон Пангман той казва, че когато работела за $75 на седмица, някой я нарекал чудото без брадичка. И това е разтърсило. Когато отишла при него, Мерилин казала: "Знам, че не съм актриса с тази моя брадичка." 2 седмици след операцията режисьорът Джон Хюстън я кани на пробни снимки за Асфалтова джунгла, който е повратна точка в кариерата й. В конкретния случай имаме пациентка с проблем в долната част на лицето, двойна брадичка и отпускане на средна част на лицето. В случая се правят разрези пред ушите, скрити отзад и в косата, изтегля се нагоре кожата, която е излишна, премахва се, прави се пластика на двата мускула, които се апликират и се изтеглят назад, и по този начин се прави едно подсилване на долната част на лицето. Тук в този случай имаме наднормени килограми, които при всички случаи се отбелязват веднага върху лицето, в долната част на лицето и двойната брадичка. Това може да бъде решено по 2 начина, този проблем. С липосукция частична на долна част на шията и на двойната брадичка и поставяне на ментален имплант. Отново случай на млада жена, която е с наднормени килограми, натрупване локално на масна тъкан под брадичката и къса костна подложка. В случая се извърши намаляване, премахване с липосукция на масната тъкан и поставяне на мепорексов имплант с вътрешен достъп. Мепорекс е един по-нов материал, по-инновативен. Силикона е доказал своите качества в годините, но съвременните материали, които се използват, са от мепорекс. Когато дълго време пациентът е задържал наднормени килограми и в един момент тези килограми почнат да се редуцират, тогава наблюдаваме този ефект. В случая ще се наложи премахване на тази излишна кожа чрез фейслифт и подчертаване на двойната брадичка с поставяне на имплант. Преди година Джейн Фонда сподели в блога си, че е повдигнала брадичката си и е премахнала бръчките по врата си. 73-годишната актриса признава, че й е писнало да изглежда по различен начин от този, по който се чувства. И за това се е решила на тази интервенция. След оперативния период е сравнително кратък. Трае някъде от 2 до 3 седмици. В този казус имаме комбинирана интервенция, при която ще се наложи и платизмопластика. Платизмата е мускул, който се спуска от долната челюст надолу към шията. При отпускането му се наблюдава този ефект – шия на пеликан. В случая ще трябва да се направи платизмопластика чрез малък разрез в основата на брадичката, при което ще се направи апликация на двете платна на мускулус платизма. При всички видове корекции, за които говорихме, видими белези не оставят.